Здравейте хора, пак съм тук. Още работиме по операция Диаманти. Някой иска да се телепортне. Разбирайте аз. Twist Energy иска да се телепортне до мене. Не. А? Не, цъкни аз. Добре. Взима. Кажи ми като си готов под всички диаманти, нали разбра? Абе да. Викам, че има. Готов ли си? Каза, кому ти е готов? Виждам ти името. И какво? Кам просто. Награда ли си? Ето то. Точно над тебе съм. Кул. Окей, готово. Готов ли е? Да. Под всички диаманти. Да. Сигурен. Добре, защото съм върху диаманта. Добре си. Обичкамта. Не съм биш. И вече сме пичове. Имаме 5 диаманта. Поне за каска ще не стигнат. Каква каска е? Дали имаме още отдолу под острова? Едва ли? Аз ще погледна. Не, що спря водата? За какво ти? Ние имаме и златни руди, между другото. Пък. Аз ще направя бадва за първото поколение. Значи, кирка диамантена няма смисъл според мене. Човек, виж я, направил съм тук това за редстоуна. Иш, да. Ама, не, ила тук, след мен виж, така. Скочи, аз съм направил тук. Да. Имаш предвид да направиш като с диамантите. Окей. Така. Добре, значи аз ще ги копам всъщност. И сам не. Не. Аз се пърпнах вече. Кажи ми кога ги копам, чули? Добре, чакай, аз съм, нали знаеш, че аз съм пича с водата. Виж, растат. Да, супер. От тази страна трябва да направим. Да, нали знаеш, че аз съм пича с водата. Да, знам. Така, готово. Скачай. Готов ли си вече? Да, чакам това. Мога ли да ги копая вече? Давай. Фак. Това беше малко. Да, скачай. Не. Загубихме редстоун. Скочи от тук където съм аз. Вече загубихме редстоун. Колко? Колкото дава едно такова. Един блок е голямо за блок. Ай, скачай. What the fuck? Сам скачай, what the fuck. Ай, копай. Аз съм портвам горе, да знаеш. Падна едно още, ме защо ще те наблюдавам. Чакай сега. С зоркия ми поглед. Аз отдолу ще хващам редстоун. Няма можеш. Спокойно ще го хващам, давай. Аз тук го подсигурих. Аз ще се кача. Как? Може би школно. Писах вече. Виж. Отивам го копам. Направих какво? Чакай.
Сега... Чупи го то. Чакай малко, е сега. Скачам, ако падне да държа. Yes, хванах 4. Браво. Давай, чупи то. Чакай. О, фак, падам! Пиши хом и се скочи пак. Не, аз съм тук близо. Оп. Чупи, ще хващам. Аз ги взех всичките. Добре. Еми имаме 14 редстоун. В тебе колко има? 4. Еми 18. Не малко. Имам даже къпът да лътапа. Човек, дай да го махме това от тук, че е грозно супер много. Чакай, аз... Нали знаеш, че имам идея е... Никъде. О, стига. Чакай да оставя редстоуна. И аз Оставя редстоуна в честа, може да ни потрая някога. оставих го спокойно. Топа... За какво може ни потрябва редстоун? Не знам, но... О, фак. Фак. Абе, заедно. Само гледай да не чупиш това. Имаме и кабелстоун. Гледай да не чупиш тя вече пускали, че дрът, че... Стани проблем. Даже на тея ще посъда пъмпкин си. Фак! Какво е? Спокойно, отвъд да се седи така, то не пречи. Айде бе, да. Добре, готово. С моята безценна браво. Човек, аз съм на 2 сърца. Ами, остави си айтемите и са фърли и напиши Исланд, не Холм. Да те протни тука. Не, в дупката. Да не ми вземеш айтемите. Спокойно, не съм ти. Какви с тия дърва да ми ги пъргаш? Виж малко. Замехната с дърво. Боли ли? Саплинг падна. Чакай сега, взимай кабелстоун. Знаеш ко? Това не ми трябва, това не ми трябва, това не ми трябва. Пръчка. Айде да си ставим всичко в честа. Да, ма... Знаеш ко? Аз имам идея дори. Това? Сега ще ми видиш идеята каква е. Бум! О, пак. Не идей гледай. Стига е! Дай готово. Да. Дабл чест. Тия отгоре айтемите са бои, чули? 5 диаманта, найс. За сега не ги пипай. Ма да мислим какво да правим с тия 5 диаманта. Чай 5-те диаманта, Я чакам я малко да се фора да видя къде е златото. Олата в златото е тука. Нима. Аз ще го обера. Аз Ти ще си го ти обера, си вика. то, чакай, ти си то с водата, аз съм то с обирането. Не, аз съм то, дето дослага кабелстоун. Да, наистина. В момента слагам кабелстоун. Обезопасявам го. Готово. Обезопаси ли го? Вече дам гаранция, че е обезопасено. Та дупка е за кабел, за злато. Коя бе? Та. Та. Да. Да, ма... ще ръка, че се отдава. Аз съм смартен. Има ли саплинги в тебе? Имаш ли? Не, саплинги в мен няма. Гол да го обрах. Има и въглища още, но те няма да са ни толкова нужни. О-оу. Какво? О-оу. О-оу. Фак. Значи... Останахме без саплинги. Верно е. Да. Чакай да питам някой. Майко... What the fuck? И добре хора, това беше от нас. Следващия епизод ще разберете кой е станало с саплингите.